тестване на газката. Сядайте тук, защото там тук. Тук е. Абе, нещо обърквам тук работата с гъста. Ако му дам задържа гъста, ще ме обърне. Ще обърне, той аз тук те задържах и на камбар. Много върве, човек. Много и... Дадеш ли му газ, задържеш ли край? Ръцете ми чаква блъд, взеха с топлята на блъд Вап, тук при вас идеално е, супер е, човек. Тук са южни полири. Сега тук е всяка Предницата лекичко във въздуха.